Време е да се събудиш и да осъзнаеш каква е истината за теб. Днес започваме с първата стъпка. Изхарчете 10 000 лева само за забавления в тетрадките си. Защото забавленията са важна част от този ритуал. След това идва сериозната част. Време е да се изправим пред фактите. Ако мечтаеш за богатство и изобилие, без да си готов да се справиш с реалността, може да се окажеш в същата каша, като много хора, които печелят големи суми и след това отново се затрудняват с ежедневните финанси. Тази практика е за осъзнаване на силните страни и таланти. Така че запиши поне 10 свои дарби. Това може да ти помогне както в текущата работа за повишение, така и при нови възможности или дори стартиране на собствен бизнес. И тук е момента да ти споделя нещо лично. Една от моите силни страни е да разговарям с хората. След като преминах 6 курса по Тета Хилинг и започнах да практикувам, открих, че чрез разговори помагам на хората да преминават през трудности с повече лекота, да трансформират ограничаващи вярвания и да виждат хубавото в живота. Защото понякога хубавото може да е и една искрена усмивка. Това е моята човешка страна, с която се свързвам с другите и искам да покажа, че и аз съм човек, точно като теб. Сега ти си на ход. Напиши в коментар, готов съм да трансформирам своите силни страни, за да се ангажираш с процеса.